Здравейте! По БНТ2 започва предаването Знание БГ от студиото в Пловдив. Ето темите ни днес. Българският жестов език в образованието. Онлайн обучението в малките отдалечени училища. Ученички създадоха сайт за духовна култура. Кой е най-дългогодишният читател на библиотеката в Асеновград? В рубриката «Как да четем» представяме легенди за езика от Павел Ранков. На 6 февруари влезе в сила закон за българския жестов език. Каква е необходимостта от него и как ще се използва в областта на образованието? За това ще разговаряме с Милена Гъркова-Калинова, председател на Националната асоциация на преводачите на жестов език в България. Здравейте! Здравейте! Зрителите на БНТ2 ви познава, защото често превеждате в наши предавания точно на жестов език. Точно така. Най-напред бих искала да ви благодаря за поканата да участвам в това предаване и да обсъдим тази толкова нашумяла тема за приемането на закона за българския жестов език. Колко години чакате да бъде прият този закон? Ами, най-напред искам да кажа, че приемането на закона за българския жестов език, което се случи на паметната дата 21 януари тази година, всъщност бе дълго очаквано събитие за всички глухи хора в България. И с това се осъществи една многогодишна мечта на поколения глухи хора у нас. И от историческа гледна точка, всъщност първите постъпки в тази посока са се направили още преди повече от 30 години от най-голямата национално представителна организация у нас на глухите. Това е Съюзът на глухите в България. 30 години чакате този закон? Повече от 30 години. Повече от 30 години. Да. Добре, каква е необходимостта от този закон? Какви проблеми очаквахте да реши? И сега пък ще реши, да се надяваме. Да, да. Приемането, признаването на българския жестов език и неговото популяризиране всъщност бе една от приоритетните задачи от плана за действие на Република България за прилагане на конвенцията на ООН за правата на хората с увреждания 2015-2020 година. Законът за българския жестов език бе изготвен по инициатива на Министерството на образованието и науката съвместно с представители на всички неправителствени организации на и за глухите хора в България, в това число и нашата асоциация. И вие участвахте в създаването? Да, съвместно и с съдействието на Министерството на труда и социалната политика. Много здраво се работеше по подготовката на този закон и бих казала, че с признаването на българския жестов език всъщност се осъществи първата стъпка към постигане на човешките права за глухите хора в България. Добре, но какви проблеми реално ще реши този закон? Какви проблеми решава? Най-общо казано, с признаването на българския жестов език, глухите хора у нас стават равноправни и независими. Те могат да получават по достъпен и адекватен начин информация, да комуникират на този език, така както всички останали хора от нашето общество. Добре, до сега къде се изучаваше този език? Най-напред искам да направя едно кратко уточнение. Може би ще бъде странно за по-голямата част от хората, които ще чуят това, но и които не са свързани, разбира се, с глухата общност. Това, че български жестов език не е бил застъпен в образованието на глухите хора, да, в България. Официално не е бил застъпен. Имам предвид това, че е бил въведен оралният метод на обучение на глухите деца и ученици в специалните училища. И това е от самото начало, когато немският словопедагог Фердинанд Урбих всъщност поставя началото на обучението и образованието на глухи хора в България. И той въвежда този орален метод на преподаване и на обучение. Но все пак някъде е учен този жестов език. Вие сте го научили от някъде. Да, разбира се. Точно това искам да поясня, че в продължение на следващите десетилетия след началото на
въвеждането на този орален метод всъщност се затвърждава начинът на обучение чрез развитие на колкото се може по-добре устната реч. Жестовият език не е бил толериран, дори и дактилът. Дактилът е всъщност изписване на азбуката с една ръка, да, или с две ръце. Така или иначе, българският жестов език си е съществувал. А еднакъв ли той в различните региони на страната? Има вариации, има някои жестове, които са по-различни в различни райони, но всъщност почти няма кой знае какви големи различия. Добре, сега кой ще се грижи за правилното изучаване, за спазването на някакви правила в този жестов език? Аз точно за това исках да ви кажа, че жестовият език възниква по принцип не само в България, в общността на глухите в България, но и по света, навсякъде. Жестовият език възниква в общността на глухите и там се развива. И затова не е случайно в началото на 60-те години на миналия век започва вече да се замислят специалистите, които се занимават с деца с увреден слух, съвместно с Съюза на глухите България, че е необходимо да се систематизират и подредят в речник жестовете, съответстващи на словесните думи. Кажете ни сега вече какво думи предвижда закона от тук нататък в образователната среда. Как ще се служи? Кой как ще се обучава на този език? Да, сега ще ви поясня. Законът създава условия за, въвежда условия за предпоставка за използване на българския жестов език в образованието на глухи деца, в детските градини, а също така и в специалните училища, за ранно въздействие на децата, още от момента, в който се установи тяхната слухова загуба, също така консултации за родителите на деца с увреден слух, за създаване на езикова среда, за комуникация на български жестов език, също така и за предоставяне на условия те да се обучават на този език. А има ли достатъчно подготвени кадри, които, педагози, които да обучават на жестов език? През годините, тъй като европейската и световната практика доказват, че колкото по-рано се въвежда употребата на жестовия език в образованието на глухите деца, толкова по-добре те се развиват. Затова, именно за това, поради тази причина, Съюзът на глухите България организираше курсове на учителските екипи в специалните училища. И дори да не е било задължително употребата на българския жестов език. Смятате, че поне на първи етап ще има добре подготвени хора. Да завършим с това в другите училища, извън специализираните. Как ще бъде прилаган този език? Там ще се използва българския жестов език при текущите изпитвания и при изпитите. Затова е обърнато внимание, че специалистите, които ще се занимават с учениците, с слухова загуба в масовите училища, това са ресурсните преподаватели, учителите ще трябва да бъдат овладяли този език, за да могат да бъдат максимално полезни в подпомагането по учебния материал. Добре, ние ще продължим да следим темата. Благодаря ви много за този разговор и успех. Продължаваме нататък. Онлайн преподаването се превърна в новото нормално за учителите и учениците в цялата страна. За третия пореден локдаун вече напълно подготвени да отговорят на актуалните предизвикателства се чувстват и учителите от малките училища в страната. Това установи екипа ни в Пловдив. Примерът е от село Караджово. Ето това е един правоъгълен триъгълник и още един правоъгълен триъгълник.
В малкото основно училище в Пловдивското село Караджово над 85% от учениците са обхванати изцяло в електронна среда на обучение. Вече добихме кураж и самочувствие и дори учениците от първи клас се справят прекрасно. Липсва това да видиш в очите на децата дали са разбрали материала и на момента да коригираш нещо. Никога не съм си представила, че може да дойде такова нещо. Освен това, аз съм вече на възраст човек, за което е малко трудно. Технологиите не са ни като младите да сме израснали с тях, но човек знае 2200. Преподаването на математика онлайн е сериозно предизвикателство. Още повече, че на учителите им е необходимо много повече време, за да подготвят урока преди да го представят на своите ученици. Дори вечер с месенджер групи, ако някое дете ти зададе въпрос, ти работиш с него, отговаряш му, помагаш му. Или, примерно, домашна ти е изпратил, която не си доволен от това, което е направил, усетиш, че не е разбрал нещо. Значи на другия ден или отделяш 5 минути от часа, в който нещо да повториш, да го направиш наново. Или пък индивидуално с това дете. Подкрепата на родителите е от ключово значение за успеха на онлайн преподаването, казват от училището. В село Караджово обаче част от майките и бащите са в чужбина, а за децата им се грижат баби, дядовци или други роднини. Много от тях нямат средства за телефони, таблети и компютри. Други не смогват да плащат редовно таксата за интернет. Затова още при първото затваряне от училището в селото започват благотворителна кампания. Повече от 70 устройства бяха събрани за по-малко от една седмица. Част от тях дарихме на наши колеги от други две училища, за да можем да подпомогнем и тях. Останаха ученици, които нямат устройства, но те нямат и възможността да се справят без помощта на учител. Тези, които не са нати с технологиите, разчитат на помощта на образователния медиатор в селото. Той обикаля къщите с ученици и носи със себе си изготвените от учителите така наречени специални работни листове. Когато минавам, естествено, казвам, нали, тази задача как се решава и всъщност, когато нещо не ми е ясно, обаждам се на съответния учител и той ме следва. Образователният медиатор е и личен пример за успех сред децата от малцинствените и уязвимите групи. Мотивирам ги с това, че когато един човек е образован и когато едно семейство също подкрепя даденото дете, резултатите наистина са на високо ниво. Въпреки, че вече се справят много добре в онлайн средата, пълните класни стаи липсват на всички. И на учители, и на ученици, и на родители. Защото мога да се видя с приятели и да разбирам по-хубаво, отколкото онлайн. По-добре присъствено да е, тъй като повече се разсейват вкъщи, когато са. В класна стая няма как това да се случи. Училището, освен обучение, има още две други много важни функции. Да възпитава и да социализира. Това е нещото, което ме притеснява и това е нещото, от което имат нужда учениците. Основното училище в село Караджово разполага със своя зелена класна стая за провеждане на открити часове още преди първата COVID вълна. Веднага след пандемията обаче от училището са приспособили и други пространства за открити уроци с изнасянето на шатри и чинове. Ученички в 8-ми клас на училище Любен Каравелов в Пловдив създадоха сайт за обогатяване на духовната култура. Кристияна Генчева и Диляна Манева заедно с тяхната учителка по информационни технологии Божедара Илиева са днес наши гости. Здравейте! Здравейте! Видяхте репортажа. Какво мислите вие пък за онлайн обучението, първо да ми кажете? Ами аз мисля, че онлайн обучението е доста изморително и тази среда, която е в училище, е с училището и класната стая, с учениците, учителите, не може да постигнем такъв визуален контакт, какъвто и в онлайн обучението. Да, вие? Ами да, и аз мисля така, но също и много по-добре научаваме материал в училище. В училище е по-добре. Да. За учителите? И за нас, и за тях е много по-добре в училище. За всички е по-добре в училище. Да, това, което имаме там като комуникация, като атмосфера, като емоции, няма как да го преживеем в онлайн среда. Ами да се надеем, че скоро ще се върнете в една нормална среда в училище. Да. Кажете ни сега повече за вашата идея. Защо въобще решихте да направите този сайт? Защо пък точно за обогатяване на духовната култура? Звучи доста сериозно. Ами, като цяло ние учим в училище с разширено изучаване на музика и от малки един вид сме отгледани с любовта към изкуствата. И всъщност
това е много близка тема до нас. А пък решихме, защото госпожата ни постави задача, проект върху глобален проблем. И ние просто избрахме този глобален проблем, защото днес в пандемията много пострада и културата. Вие на какво изкуство сте се посветили? Ами ние от доста манички изпълняваме и съхраняваме българския фолклор. Прекрасно. Защото мислим, че то е едно голямо богатство, което не заслужава да бъде забравено и го популяризираме. А чисто технологично, вие ли ви помогнахте да направят сайт въобще? Какво учат по информационни технологии? Информационни технологии в 8-ми клас, задължителната програма е заложено изучаване, създаване на уебсайт. Ясно. Те имаха такава задача, но не конкретно темата я избраха сами. Аз им поставих тема глобален проблем, който да изберат осмокласници и те решиха, че това е най-близко до тях и най-необходимо. Какъв е по принцип интерес на децата към информационните технологии? Виждам, че вие се мъчите да ги съчетавате така, че да ги направите, да им покажете, че могат да бъдат и полезни смартфоните и таблетите и въобще интернет. Абсолютно е така. Смея да твърдя, че в нашето училище децата имат силен интерес към информационните технологии. За другите нищо не мога да кажа, но при нас децата работят, защото им създаваме реални ситуации. Освен, че се развиват технологично, те се развиват, преживявайки реални ситуации, дори ориентирайки се кариерно. Защото много често влизат в роли на някоя професия. Добре, колко време ви отне да създадете този сайт? Как събирахте информацията? Ами, като цяло, решихме един ден да смисъл, чрез говорене по мид връзка, да смисъл да седнем и да го направим. Да. Но след всеки час добавяхме и по-нови неща и разширявахме своите информация? Знания. Ми, някои неща ги взимахме от интернет, особено интересните факти, а пък другите неща просто ние ги знаем и също има и авторски текстове вътре. А проверявате ли информацията, която публикувате? Да не заблудите някой с това, да, което да, сте публикували за изкуствата. Проверявате. Да. Кои са любопитните факти, които вас ви изненадаха, нещо, което не знаехте? Ами, мен лично най-много ме изненада факта от литературата, че най-дългото изречение се състои от 823 думи и е от част от романа на Отклетниците на Виктор Юго. Прекрасно, вас? Ами, мен най-много ме изненада това с изобразителното изкуство, че Ван Гог, всъщност, Звездната нощ, която е нарисувал, е бил... смисъл, града, който е нарисувал, е в него е лежал в психиатрична болница. Добре, други ваши ученици създадоха ли сайтове също по други теми? Какви? Да, създадоха. Ние дори споделихме сайт за опазване на водата, имаме за глобалното затопляне. Теми, които сами са си избрали, пак казвам, учениците. А и в момента работим по много други проекти, които също предстои да бъдат създадени и публикувани. Сайтове за дигитална култура. Имаме създаден сайт на ученици за Европейския парламент, тъй като училището ни е посланник на Европейския парламент. Аз това, което искам да допълня към момичетата, е техните авторски видеа. Вътре в техния сайт, в раздел Музика, са техните видеа, които са заснети за рубриката, която училището прави Пазители на фолклора. Там те са в ролята на изпълнители. Пеят народна музика. И предстои още неща, които могат да надградят и обогатят сайта. Добре, благодаря ви. Наистина пожелавам успех да обогатите сайта с повече информация и да бъде любопитен на вашите съученици, пък защо не и преподавателите да го използват в процеса на обучение. Благодаря ви още веднъж. Сега се отправяме към Асеновград. Там библиотеката отбеляза 92-я рожден ден на своя най-дългогодишен читател Недялка Станчева. Наш екип разказва за историята на жената и страстта й към книгите. Недялка Станчева се влюбва в книгите още от ранна детска възраст, а после превръща страстта си в професия, като става преподавател по български език и литература. В своите вкусове и интереси тя е напътствана и окуражавана от своя баща. Той много обичаше да чете. Запомнила съм го все да чете. И сигурно е наследство от него.
Първите автори, с които се запознава, разбира се, са българските класици, а в нейната лична библиотека те се редуват и с популярни чуждестранни писатели, като Барбара Делински, Даниел Стил и Сандра Браун. Ангел Каралджи започнах с неговите приказки. Житината питкам Елин Пилин, Герасите на оня свят. Иван Вазов, разкази за Левски, неговите стихотворения, Ополченците на Шипка. Въпреки годините си, всеки месец Недялка не пропуска да посети библиотеката в Асеновград и да заеме 4-5 нови книги. В момента я привличат историческите романи. Внучката и тя ми купува книги и заедно с нея 7-8 книги стават на месец. Аз съм започнала от 2004 година да записвам заглавията на всички книги, които съм прочела. И тази книга почти се запълни. На 92-я си рожден ден Недялка получава стотици честитки, но искрено се радва на поздравителната грамота от любимата й библиотека, с чийто екип са станали вече добри приятели. В този ден ние изпратихме поздравителен адрес, като екипа на библиотеката й пожела крепко здраве и много приятни мигове с книгите и любимите й хора, които са част от нейния живот. Служителите от библиотеката са категорични, че освен страстна читателка, Недялка е изключително интересен човек. Нейната философия за живота също е много впечатляваща, че всеки ден благодари за това, което вижда, че може да се радва на цветята, на дъжда, на снега и всичко, което ни заобикаля. Мисля, че това е една житейска философия, от която ние така бихме могли да се получим с нейната мъдрост. Ограничените заради пандемията социални контакти, пенсионираната учителка по литература замества със скъпи спомени със своите ученици. Дори наскоро едно момиченце, една жена, вика: госпожо, помните ли ма? Ма как да я помня? Тя сега е жена, а тогава беше момиченце. Викам: защо? Откъде ме позна? Вие бяхте учителка и почна да обяснява. Освен със спомени и книги, Недялка не пропуска и актуалните теми. Следи вестниците, а любимо занимание, за да поддържа буден ума си, е и решаването на кръстословици. В рубриката «Как да четем» гостува доцент доктор Гергина Кръстева. Здравейте! Здравейте! Май наистина е важно не само много да се чете, но и какво се чете. Да. Така, какво ще четем днес? Днес четем легенда за езика на Павел Ранков. Много така лесно би било да кажем, че това е книга за един чешки светец, култа към когото е жив и до днес по земите на някогашна Чехословакия. Ян Непомуцки, живял в края на 14 век, юрист, доктор по теология, ръкоположен за свещеник, впоследствие викари, който влиза в остър конфликт с крал Вацлав IV, в резултат на което той, по негово нареждане, той е жестоко изтезаван и убит и хвърлен в от Карловия мост в водите на река Вълтава. Тялото му е намерено от монаси, погребано в манастир, след което костите му са положени, тялото е положено в катедралата Свети Вит в Прага. Според една от легендите, всъщност, причината за този гняв на Вацлав IV е била това, че той не пожелава да наруши тайната на изповедта и да каже на краля какво е изповядала пред него неговата съпруга София Баварска. И именно заради този негов стоицизъм католическата църква го обявява за мъченик на тайната на изповедта. За това обаче допринася и факта, че когато в началото на 18 век трябва да протече процедурата по обявяването му за блажен, И когато се изваждат костите му, между изпотрошените кости на тялото и черепа е открито парченце от език. Така се ражда легендата за езика на Непомуцки. Да, но всъщност заглавието, както вероятно можем да предположим, е метафора. Всъщност историята на Ян Непомуцки е просто повод да се разкаже една друга история, която е положена в началото на 70-те години на 20 век в Прага, в
периода, наречен нормализация, това е непосредствено след прашката пролет, когато е направен така опит, неуспешен, за съжаление, да се либерализира режима. И след това живота се връща отново към така затягане на мерките. Съветската окупация е факт. Все още в Прага има извънредна ситуация. Властта затяга примката. Извършват се, разбира се, и арести, и чистки на всякакви нива. Разбира се, следи се и римокатолическата общност и църквата. И точно в този период четирима студенти, Томаш, Клара, Мартин и Таня, тръгват по следите на легендата за Ян Непомуцки, защото се скрито се съпротивляват на марксическата интерпретация, която в часовете по история в аудиториите в университета им се представя. На идеологизирането на историята. Идеологизирането, се да. Посретроването на книги и архиви, те успяват да се свържат и с един френски учен, който по това време участва в екип, разбира се, надзираван от правителството, който извършва ексхумация на костите и трябва да потвърди или съответно да отрече легендата. Много лесно влизат в обсега на тайните служби и тайните служби се разправят брутално с живота на тези четирима млади хора. На това е изгубено поколение. На това е изгубено поколение, точно, да. Разбира се, настойчива аналогията между двете тъмни епохи от историята на някогашна Чехословакия. Легенда за езика обаче е все пак и метафора, естествено, за това, че в трудни времена, във времена на натиск, всъщност през езика или през думите, истината може да бъде съхранявана, защитавана, отстоявана, понякога с мълчание, понякога и с цената на живота, разбира се, което е много жестоко, но пък така се раждат легендите, а те съхраняват, да, паметта и вярата. Можем и на финала да кажем, че преводът все пак е на Асен Милчев. Преводът на Асен Милчев, да, и оформлението на книгата е много интригуващо, пак благодарение на негова инициатива. Това е картина на негова близка, която е рисува в Германия точно през 70-те години. Тя е емигрантка, художничката е емигрантка. Момичето с златните очи се казва тази картина. Добре, благодаря за този разговор. Това беше всичко в предаването за днес. Останете с програмата на БНТ 2.